Иве, пандемията ти донесе нов любимец. Може ли ни разкажеш първо за него? Ами да, аз от доста дълго време исках да имам домашен любимец, но някак си ме беше страх заради всичките пътувания, състезания и лагери. Много рядко ми оставаше време да съм вкъщи. И това означаваше 80% от времето да го гледа някой друг. Но като се случи това нещо с пандемията, нали, си останах по-дълго време в България. И тогава се... Той всъщност дойде съвсем случайно, някак си ни го изпрати и съдбата, мога да кажа. Ние доста общи неща намираме в... с него и с човек, който ние загубихме. И така той дойде съвсем случайно. Аз дълго търсех. Първо исках куче, после коте. За куче реших, че ще ми бъде доста трудно. Няма да мога да се справя, понеже те искат много разходка. Той стои вкъщи. Освен да се решиме, да миеме очи и дупе, друго не се върши, нали? И се храниме. И затова реших, че ще се спра на варианта с котката. И той дойде, той ми е подарък. Видях го от родителите на едно от нашите деца. Техния баща, бащата е техен, и бяха качили стори с него, и аз го видях и попитах, нали, дали е тяхно, и те казаха, че бебетата са от техния баща. И аз казах, че аз съм изтърсила, аз търсих персийка дълго време. Избягаш ли? Айде, добре, пускаме те. И попитах, нали, и те ми казаха, човека ми каза, другия път, ако искаш, обещавам ти едно котенце и на следващото котило. И аз казах, добре, обаче след 2 дни се случи така, че ми се обади. И каза, искаш ли още кот? И аз, да. И той вика, утре го взема, идва и го взема. И викам, аз сега съм в Хасково, утре се прибирам. И като се прибера, нали, ще го взема. И така, от 3 месеца вече се гледаме с майки. Спомена загубата на така скъп човек, наистина много важен човек в твоя живот, загуби и твоя баща. Успя ли, трудно е сигурно да се отърсиш от такова нещо, но успя ли по някакъв начин да се справиш с тъгата? Ами, свикваме да живееме с нея. Избягваме да мислим лично, нали, и аз и брат ми. Говорили сме си, че просто не мислим, че повече няма да го видим, повече няма да се чуем. Защото тогава става още по-болезнено и... Нищо не може да се промени. Ще насочиш ли така мислите си към него, в негова памет за участието си на тази олимпиада, която толкова много години чака? Със сигурност. Аз очаквам вече всяко... Очаквам да почнат състезанията и вярвам, че ние двамата ще излезем на тъмито и ще се борим. Каза, че очакваш вече да започне състезанията. Песента вече предстои първото голямо състезание в джудото. Доста месеци изчакахте. Според теб ще бъдете ли готови да излезете на татамито и всичко да е нормално, както беше преди, след като толкова дълго време не сте се борили? Ами аз от физическа гледна точка, да, очаквам. Вече нямам търпение да започнат много дълъг период ми, на който беше без състезания. Никога до сега не ми се е случвало. Дори когато съм била контузена, по-дълго от 3 месеца без състезания, аз не съм имала период. И надявам се от политическа гледна точка всичко да е наред и да могат да започнат да се провеждат състезанията. Ти чувстваш ли се по-спокойно от гледна точка на това, че си си осигурила квота и участието ти на Олимпийските игри, ако си здрава и те се проведат, е сигурно? Сигурно се чувствам по-спокойна и един товар по-малко. Според теб, доколко тази пандемия и всичко случващо се около нея в момента промени и плановете, и изобщо подготовката на всички спортисти, особено в спорт като вашия, който е контактен? Тя промени абсолютно всичко тотално. И лошото е, че ние нямаме план, не знаем как да действаме за напред. Всяко нещо се решава от днеска за утре. Септември трябваше да имаме състезание. 2 седмици при състезанието казаха, че се отменя за октомври. И, нали, това е много неприятно и трудно е за спортистите на високо ниво. Какво беше усещането, като подновихте отново
тренировки на татамито с борби. Правихте си тестове преди лагерите. Какво беше усещането, когато отново се започнахте борби? Ами, наистина е много приятно, но мисля, че да стъпим на състезателната ми на състезание, тогава наистина вече ще... Тогава ще усетим удовлетворението. Пълно удовлетворение. Ако потърсим нещо положително в цялата история с пандемията, може ли да се каже, че все пак успя да си починеш, тъй като за вас професионалните спортисти няма много време за почивка след края на годината? Ами да, мога да кажа, че не толкова физически, колкото от самите пътувания, нали сега като се замисля. В залата ние сме свикнали едно и също. В смисъл, нали, режима е еднакъв. Но пътуванията, връща се, тръгваш, малко вече бяха почнали. През март месец си говорихме, че не виждаме варианта Олимпиадата да бъде отложена, но ето видяхме, че има такъв вариант. Сега вече вярваш ли, че 2021 година тя наистина ще се проведе и няма да има проблеми? Ами аз силно се надявам да се проведе, както не искам нищо да казвам, понеже на тази година говорех, че повече от няколко месеца не очаквам да се отложи. Те отложиха с цяла година, така че не искам да казвам за до година. Наистина се надявам да се проведе, да всичко да е наред, да участвам. И не знам, ако не се проведе, дали бих продължила още една година. Има така известни... Споменава се, че Олимпиадата може да се проведе без публика. Как смяташ, че ще бъде това като усещане за спортистите, тъй като публиката дава много подкрепа? Ами специално за нас, когато не си в България, когато състезанието е... За себе си говоря. Когато състезанието е някъде навънка, аз излизам и не виждам никой нищо отстрани. Нали, за мен не мисля, че би ми оказало влияние по някакъв начин на татамито, дали ще бъда с публика или без публика. Нали, когато е в България, вече е малко по-различна атмосферата, но когато е навънка, ти просто се абстрахираш си в един тунел и не виждаш никой нищо отстрани. Концентриран си върху това, което трябва да свършиш. Какво е усещането да чакаш 9 години за първото си, може би единствено участие на Олимпиада? Ти си в такава ситуация. Това е една трета от твоя живот. Ами, не мога да кажа, че е нещо лошо. Всъщност това нещо, този период, имах много уроци, много поуки. Направи ме по-силна, научи ме на много неща. Научих се да съм по-търпелива, по принцип не съм. Не е лошо, но някак си вече се примирих, че ако нещо не е писано да се случи, нали, не е сигурно да ще участвам на Олимпиада, ако не е писано да се случи, ето аз съм с сигурна квота. Ако пак се отложи или ако нещо друго се случи, нали, не ми е писано да участвам на Олимпиада и толкова. И някак си вече го прие го. Преди време ми беше споменала, че имаш различни планове за кариерата си, за развитието си в живота след спорта. Това предполагам, че ще се случи още следващата година, с или без Олимпиада. Вече имаш ли повече яснота около това какво искаш да правиш след като прекратиш професионалния спорт? Ами, имам яснота до толкова, доколко знам, че искам да се занимавам с деца. Още малко, не знам дали в едната или в другата посока, но искам да работя с деца. И така оптимистично да погледнам към 2021 година, какво си пожелаваш за нея и живот и здраве да е олимпийска тази 2021? Ами на първо място здраве, а другото като се сбъдни ще ви го кажа.